Какво става, хора? Днес сме с втори епизод на Skyblock и продължаваме да правим каквото правихме предния епизод. И така, след като за начало ще покопая малко и отиваме към другия остров. Решил съм да мисля, че видях на един остров Village, отивам на там. Да събера малко камък. Опа. Сега трябва да го оправя така да няма такива дупки после. Ще вземе да падне. Така. Така събера малко. Така. Стаки малко. Тук нямаме. Прекачваме се. Отивам първо над там. Там долу също има нещо. Добре. Само пак да не ни бутне някой скелет, обаче сега хубавото е, че не вали и не е нощ, за да ни бутнат. Още малко. Само да не взема да падна по някакъв такъв начин. Това добре ще ни стигне. Так. Така. Тук нещо, мисля, че няма нищо. Да, тук няма нищо. Там виждам овца и е там мисля да отидем. Събера малко камък от тук. Ще започвам с гранита. Така, отиваме са на там. Доколкото ни стигне, искам да ви пробвам в къщата. Така, на тука. Сега мисля да имахме семена. Мисля да скрие това дърво. Добре, падна ни саплинг веднага. Слагаме саплинга. Добре, още един саплинг, това е хубаво. Добре, още сидове. Ще направя една мотика. Обаче нямаме cobblestone. Така. Трябва да се острова, ще го оставя така по-разбит. По-натам ще го оправяме.
Сега тук искам да засадя тия. Става нощ, което е гадно, пак ще има буклуци. Чакам така дали ще падне още някой сит. Още саплинги паднаха. Опа, не тук. Тук. Добре, още един сит. Така. Че вече имаме дърва. Така, сега ще покопая още тази страна. О, ето желязо, което мисля, че не е накрая да падне. Да, не е накрая да падне. То пък само едно. Тук вече е края на острова. Добре, не е края още. Добре, така вече е края. Тук пробихме малко. Добре, това по-натам ще го правим, няма да изглежда толкова грозно. Тук пробихме още. И мисля, че този камък ще стигне до там, да няма нещо хубаво обаче. Ще направя малко торчове. И една кирка. Така. Така ми трябва. Ще имаме малко дърт за всеки случай. Да отиваме. С малко факли. Ето защо. Ония мизерен скелет е там, няма да ходим. Стане като миналия път. Ще паднем. Тук има още саплинги. Ще го сложим тук. Другия тук. Вървят още сидове. Ще осветя малко и тази пътека тук. О, защо ви има? Не ми трябва. Това ще ме бутне, ако отида на там. Съм 100% сигурен. Не. Трета не ми видя изобщо. Това не ми отрази изобщо. Да, ще придвижваме леко. Ще опитаме да го бутнем. Ето го буклука. О, Ендърмен. Не. Не. Добре, не трябва да става така. Не трябва да падаме. Ще направя една преграда. За да го... О, и крипър има. Ох, майко. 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 Крипъра падна. Добре. Не! Добре. О, холи.
Ендър ме нападна, колко си глупав. Падай бе, така. Обаче на уния остров стават недобре нещата. Така. Втори епизод, втори фейл. Просто съм... Бре, откъде дойде малкия? Малкия откъде дойде? Като нямаше никой. Трябва да правя дървена... Не, няма правя дървена кирка. Става ще изкопая малко. Так. Бе, какво е това нещо, бе? Пати тъпата работа. Постоянно падам. Постоянно някой ще ме бутне. И сега аз като отидат, те вече няма да ги има, се отдават, така става всеки път. Така. Събирам малко камък. Отново и отново. И мисля супер клипа, докато събера малко камък и се връщам. Така, тук само имам с още малко камък. И... отиваме вече. Така. Сега този... Ей, умирай! Така. Боже, там има скелет. Добре, ще ги изчакам да изгорят. И ще се... Не, няма се връща, ще се вървят към малко. Да. Нямаш никакъв смисъл това. Така. Само скелет да умре оттам. Добре, умря. И сега отиваме. О, това няма да ни стигна обаче. Ще завиеме сега на тука. Така, след като отиваме до онзи остров там, ще събера дървата от остров, в който бяха миналия епизод, ето там. И ще построя една къща. И сега докато е светло ще ходя до света, обаче нямаме храна. Защото умряхме с нея. Ще си направим една супа. Така. Така. И една брадва ще направим. О, не. 2, 3, тук надолу е. Оу, перфектно. Сега ще мога да направя вълна ми ножица. Така. Натам.
Така, да осветиме малко. Тук, тук, тук. Така. Факлите няма да ни стигнат за... Добре. На ръба застанах. Чакай, да не умря пак. Да не умря пак. Само да няма скелет. Това просто ще бъде край. Махни се. Тук има дупка. Ако падна... Къде бе? Откъде стреляш бе? Откъде бе? Буклука! Я слизай долу бе. Я падни. Падни, че не искам да чупа гъбата. Падни сам. Защото няма падне сам, аз трябва да се кача при тебе на сила. Абе, ти ще престанеш ли бе? Така. Значи, ако бяхме паднали отново, просто не знам. Тъпата работа. Трябва да отсека дървото. Вече другото дърво. Дано падне някой саплинг. Така, имаме вече някакво дърво. Мисля да се пренеса да живея тук в гъбата. Ще бъде доста... Само... Още малко. Так. Добре, перфектно. Много гъби. Така, добре, падна един саплинг. Ние загубихме мотиката. Значи правим една дървена. Ще събера тия. Така. Сега се връщаме, това мисля да е края на епизода. Имаме кокали, това е хубаво. Дървото го виждам, че е пораснало. Ние обаче нямаме много храна. Така, ще засадиме така. И добре, това мисля за този епизод. Надявам се да ви е харесал и до следващия епизод. Чао!